Сашко, не стига, че ти си змя, па и змя си си купила. Ще се погаля питона, гледай, наблюдай. А? Интересно. Ей, йо! Я погледа на... Аз имам една на Конда! Я погледа на Васето, питона да видам. А, да. Това? Аз си гадя само моя питон. А, аз не знаех, че си транс. Те ти от Търново са странни, ама ти биеш всичко. Моля те, питам и какво си лапнала? Каква е тази пръчка? Близалка, е олигофрен! И аз имам близалка. Моя втори питон. Фокса с четири вежди. Фокса... Колко време мина от както сме в разговор? При Фокса положението и съединението прави силата, ясно това. Ама, той си арабин, там си по-космати такива. Не, всъщност колко време... Така, мога ли също брада? Колко време има от както сме пуснали играта и вече просто си ята е на лята? Ама виж са, ти си лапнала нещо и ти имаш питон. Това брада харесва ли? Фокс, това ако го видя на живо, само ще си погледна часовника, ще отброявам до 10 и ще чакам да гръмне. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, искам да ви напомня за две неща. Едното е, че тази неделя ще бъда в Мол Пловдив, в магазинът на Puma от 17 до 19.00. Всеки присъстващ, освен че ще може да се снима с мен, ще получи картичка с автограф, код за 20% отстъпка на магазините на Puma. Срещата е безплатна, така че който има възможност е добре дошъл. Второто нещо е да ви напомня за лимитираният мърч, който очевидно баба ми е прибрала някъде в момента. Добре, намерихме тениската. Мина почти една трета от месеца и той ще бъде наличен само още 23 дни. Така че който желая може да се възползва, линк към него ще намерите долу в описанието. А вие ако желаете още на Among Us, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ще бъда ли някога импостър? Scientist. Оу, мога да гледам Vitals. Пре, това ми харесва. За първи път съм доктор. Или поне, нали, нещо като доктор. Така. Давайте да трошим това нещо. Добре. Почти сме готови. GG. Всички сме живи. Това ме притеснява, че не знам от кого да се крия. А пък в момента съм важен според мен. Лошо е, че не мога да се движа докато гледам това нещо. И менчето сега най-вероятно ще ме екзекутира. Не, what? Добре. Все още всички са живи. Охо, никакъв шанс тука да свалям. Никакъв просто. Тук има дупка. Ще бъде цяло чудо, ако някой не изкочи и да ме думне. Пре! Няма едно умряло човече. Опа, ей, сега вече ще има тела. Някой някъде. Спря ми това. Като нямам ток, не мога да го използвам. Чудно. Сега пък мога. И аз не разбирам какво се случва. Готово? Напрегнато ми е. А в сториджа не съм си довършил това с тубата. Нека се върнем. Или за втори път просто я пълня. Изключи се. Явно има определен период, през който мога да го ползвам. За първи път ми е така, че... Я да се скрия тука. Има някакви батерии. Видях. Сваляме на най-опасното място. Така спряха тока. Апа, вече има мъртъв Сашко. Къде обаче?
Сашенце! Мац, пис, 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 пис. Не ме гони мене, бе! Помощ! Помощ! Разкари се от мене, бе! Абе, братан! Помогнете ми! Някой да ми помогне! Дано ме изгуби, дано ме изгуби, дано ме изгуби. Оле, майко! Не, не се отказва! Помогнете ми! Май се отказа вече. Не се отказал! Къде са всички? Защо няма никой? Бургере! Стой тука! Стой! Ма чакай, то може да е и бургера! Майко мила! Зеления и бургера не са, май. Бързо да свикам събрание. Къде, къде ще купим? В чай, ще ти кажа. Да, да бъл беше, не? Само розовата всъщност видях. Имам важен въпрос. The Heart. Да. Какви тази, кога си правил? Фоксе. 100%. В Weapons, чакай, слушай, нали ме пита, в Weapons си направих, нали, Weapons 20 пъти там, пуф-пуф-паф-пуф-паф. Пил-пил. После в Boiler Room, там обърнах тея, дето пълни една нагоре една струя. После в O2, в другото O2 там горе, там нагласих тея, усещи се. И после ефекти топ. А карта прави ли? Да. Вотнете го. Защо? Не беше малка, не ще почне. Защо? Какво? Да го вотнем без да казваме нищо. Картата също е Command Task на тази карта. Има 3 Command Task. Той е бати зубара. Нале? Нале? Да, бе. Добре, окей. Кой клиерваше, Васил? Менчето. Не, аз бях с тебе. Нали ти, Менче, беше ме волтваш? Да така, да... Не те волтвам, какво? Не бе, да. Айде, махайте ме, давайте. Готово. Фокса, момент стоит. А, два за Фокса. Фокс, тъпо ли ти? Два за мен. Да, гадно. На мене ми падна! Монстър е със сирен склир до края на играта. И Фокса също. Не знам кой може да е другия. Той менчето ме защитава, ама... Това не значи нищо. Имам предчувствие, че е Вената единия. Здравей, Фокс. Чакайте да си кача файловете. Избягаха. Добре. Надявам се да сме останали само с един импостър. Ще си улесним играта така доста. Оле, гадните жички сега ще са навсякъде. Спесимен рума. Това е мястото, което най-много мразя. Айде, изгасиха и тока. Видя ли, човек съм рип. Моля ти се. Добре, няма никой. Няма и трупове. Аз имам още един таск. Който е точно до мен и е точно до шахта. Мале, чакайте, че се паникьосах. Няма трупове, аз съм готов. Сега вече остана само да се запазя жив. Ами, пичове. Тук сме златната тройка, май. Накъде? Да погледнем камери? Айде! Чисто е навсякъде. О, бургера. Къде отидоха?
Аз съм много самотен и притеснен. Не правят саботажи, не правят нищо, менчето е това. Фокса, монстъра и мисля, че знаем, че е Венци последния. Не знам, ще правим ли такова? Ще викаме ли мид? То всички сме се събрали тука. Добре, окей, така. Значи... Аз мисля, че знаеме кой е. Мисля, да, са... Не знам, ама... А чакай, той е умрял всъщност. Нека, нека улесним убиеца, защото няма никакъв шанс да направи кил, само е. Ние да се държиме по две кърбички. Ако убие мен, монстър е клир, ако убие монстър, аз съм клир. Или обратното при вашето... Вие между другото, миналия рунд, кои бяхте клиранти? Аз, менчето... Аз мисля, че е бургера. Защо съм аз? Руската рулетка го казва. За мен или бургер, или злота, значи... Фоксе. Без руски рулетки. Не, Фоксе е най-чистото нещо днес. Той ме предните пъти беше, да. Да, да, и пак ме махате, да. А той беше верно веднъж. Еначе една по рулетка е най-чист. Следващия път с кой искате да се изтъркам, за да съм по-чист и да не ме кихвате. Фокс, трябва да ходиш на нещо, което е обратното на такова, кажи го, на соларните. Не знам, аз миналия рун толкова много нищо не се случваше, че аз си направих абсолютно всеки един таск. Удобно да кажа импостър. Смърт, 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 смърт! Не, смърт, те! Айде! Абе, туца! Какво? Викам бутон за зеления, ако не е той. Брат, буквално нямаше за коса, фонеш е му добре. И ти ли си? Да, няма. Монстър, остиди на бутон. Ау! Лошо. Може да е и менчето. Не, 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 аз с това зеления не отивам. То няма никой! Аз ще се скрия въгъла и... Не в този ъгъл. Не знам къде мога да се скрия. Зеления или менчето? Здравей, Shadow Foxчо. Здравей, господин Foxчо. Някой ни изпревари. Добре, сега имам... Всъщност, има ли смисъл да задаваме въпроси? Не. Да, не, да. Дъца. Зеленчо. Последни думи. Че си. Са, ако не е той, не знам бас. Ако не е той, аз сега не съм. Аутплейнал Васил тежко. Или обратно. Или Васил прави някакви 200 000. Значи са, не, само да кажа, че когато менчето ме гонеше, имаше кило, така че би трябвало да е зеления. Добре. Освен ако менчето не е убил преди да ме гони. Говоря съм убил, бе, никой не съм убил. Току-що ми каза, че нищо не знаеш. Абе, малко ми е фейк информацията. Не! Абе, ще те убия. Няма шанс, ще убия вас двамата, наистина. Кво сега ще се гоним? Руска рулетка до край! Менче, що тъй правиш? А чай, аз не съм... Моля? Айде, айде. Аз не съм, но окей. Монстър... Аз ще гласувам менчето в 22% от случаите, така. Айде, значи... По-скоро 202. Менче. Чао, и ако убийца не направи кил там, буквално ще бием с таскове, така че той избира. Аз си тръгвам. Къде да седя? Стой на бутон, менче, ела с нас на някъде. Той тука кампи, ела, отивай при тях. Абе, с тега сте говорили, бе. А. Да, няма да стане. Васето избира. Добре, просто махаме го. Да, всъщност, що да не махнем Васил? Защо да не махнем Васил? Просто не си направим тасковете. А, ще правим ли нещо или не? Защото ще лефна. GG. Така, ще бъдем ли импостър? Ами не. Чудно. Оле на майко. То всички тръгнахме насам. Аз и бургера ще цепиме те с работи. Ще тука сме аз, бургера, Фокса и Сашко долетя. Ай той Фокса, какво направи толкова бързо, бе?
А, измамник такъв. Значи, вече ми е със. Арабска му работа. Освен бомби и ножове вади. Тъй. Чистим буклука. Аз останах сам самичък обаче. Тук имам да свадам. Сега някой ако дойде, толкова сладко ще ме клъцне, че направо... Вие бедна фантазията, така. Изгасиха светлините, сега някъде е станала тежка смърт. Така... Няма репорт. Интересно. Добре. Аз се чилвам. Клиър, клиър... Ох, бургере! Ох, бургере! Изкара ми акъла, демон такъв. Върляме и този бук... Опа! Беше очаквано. Оу! Дабл кил! Някой е приключил. В админ беше. Тупа. Админ? Така... Фокс е много самите. Значи, Фокс, искам да те питам какъв беше първият ти таск, който направи. Рокетс. Бургера и още някой беше там. Може ли да те питам как ги направи при положение, че аз започнах малко след бургера и ти свърши по-бързо от двамата? А защо? Аз не ги направих. Защото исках да следа от някой от вас. Лъже, лъже. Не съм ви правил до край. Лъже, Фокс, ети се. Издали съм врата. Чакай малко, добре, това... Okay. Не. По принцип е малко неадекватно според мен. Пък не знам. Кажи ми кога по принцип си правят тасковете до край. Замисли за този въпрос и след това вътре. Това може да ти е като оправдание. Добре, окей. Okay. Добре, нека чуем и другите, де, защото... Чакай, ти не си правиш тасковете до край, така ли? Не, не до край, въпросът е... Обувайте за Фокса, той. А да, смисъл, поне да знаме, че като е дух ще ги прави до край. Да. Аз към да питам, защо монстъра седи шафка? Монстъра не е тук, май. Май пак го нема. Той е мютен, да. А, поръчил къде е? Някой не, минава ли през кафетерия? Да сме стахнали без него. Чай, ще му звъня на тоя! По принцип, това, което мога да кажа аз като информация, бях на камери веднага след като се оправиха лайтс. И видях трупа на админ, ако не бъркам беше, нали там се падаше. Чакай само да видя мапа. Да. На админ и бургера се качи отдолу и той си го репортна. Т.е. нали не е селф-репорт, освен ако не го е убил, не е заминал и след това аз не се решил. Аз го видях, но от админ къде има вентове? Ти ме видя как тръгнах нагоре. Нали като преди я репорт на трупа малко. Аз те видях, да, но ако през това време си вентнал и... Къде си бе, глупак? Играем! Не. Монстра тук ли? Какво? Добре, за кой вод съм? В кенефа е, нали? За Фокса, брат. А не, изрод! Няма шанс, аз няма да игра! Не, това беше чао, аз няма да игра, няма шанс, защо ме водвате, буквално няма лойка! Аз се тръгвам, наистина. Това беше last game. Точка нова. В кенефа е бил! Сайдва! Играйте! Той се прави напъка. Аз съм почти сигурен, че Венци е един. Аз съм почти сигурен, че Венци е единя. Така, 0, 2, 1, 4, 8. Така. Сега ще кръсне монстъра. Няма го! Изчезнал е говедото. Защо никой не въвеждаше? Айде бе! Монстъра е клиър. Или го играе 1000 IQ. Че е АФК. А всъщност е той. Бургера мисля, че е клиър. Тук имаме много жички. Сега ще направя един мит. Да проверим за труп. Правя просто проверка. Тестваш. За тела и да си разкажете кой какво е правило. Цъках някакви купчета. Оправих О2.
И после нещо в админ правих май. Аз сега за последно бях в електрик. И чакай, кога си, кога си бил, кога си бил в админ? Аз ли? Да. Като правих от две примерно. Как си правил от две и си правил админ? Чакай малко. Еми, от две не ли в админ? Не. Е как там като трябва и на, и на двете места да ги таковаш да, да цъкнеш числата? Това е саботаж, това не е таск. Е хубаво! От две таск ли? Ами има таскове, аз затова питам какви таскове си да, правим. Ама няма таск, който се казва от две. А има саботаж, който се казва от две. Добре, добре, добре. И след саботажа какво направи? Тя сега сета. Значи, след това... Търсеше някой да убиеш ли? Листа, да, имах листата да ги хвърля. Къде? След, в О2. След това хвърлих там, те са... Де дърпаш ръчката, де заминават бокуците. Слязох надолу, направих си шилдс. И след това отидох да хвърля от сторич бокука. Мене малко със ми звучи твоята история, но добре. И защо така? Еми, защото знам къде съм бил и съм видял. А, Сашко, ти какво прави, бе? Къде си бил? Къде си бил тогава? В админ от 2 и сторич. И буквално тук, що тръгнах от сторич. Да, бе, вие тръгнахте преди мене, да. Вие тръгнахте преди мене. Е, да, да, нали казваш, че си бил на сторич, аз тук, що тръгнах от там, пък не съм те видял. Еми, в дясно, не си бил там. Добре, Сашко, ти какво прави, бе? Ходих до Медби и после отидох към админ да оправя той, само че ви го оправихте. Върнах се до О2-то, там го оправихме и отидох пак да се взима проветките. След това тръгнах към Navigation, видях пак... Добре, мастера, добре, добре, добре. Според мен са тези двамата или бургера единия. Не знам. Ама пък бургера ми изглеждаше clear. Първата игра. Аз съм почти готов с тасковете, така че ще бъда спокоен. Но сега аз ако умра, най-вероятно ще изгоня Венци. Моля ви се хора, правете си тасковете. О, не! Ето го, Сашко. Какво ли ще стане? Ти няма да ме убиеш тук. О, не, аз се махам от Венци. Това няма как да се случи. И сега идва време за... Пак мит. Аз често казвам, си имам моите съсове и знам кой бих изгонил. И аз знам кой бих изгонил. Кой би изгонил? Казвам Дената. Съдейки по всичко, което съм чул до сега е Дената. аз имам две съмнения. По-скоро едно, за точно кои са убийците. Или Сашко... И Вената или бургера и Вената? Как? Защо? А? Бургера, просто мязаш на убиец, брат. Аз мязам на питона цялата игра. А ти защо толкова съсваш първо Фокса? Аз не... Чакай малко, аз не съм гласувал за Фокса първата. Вие го изгонихте. Аз просто разпитвах. Вие го изгонихте, защото... Ти го съсна, ти си го вотнал. Не съм го вотнал, аз го съснах заради това, че не си довърши таска и просто ме издразни. Но вие го гласувахте, аз кипнах тогава. А тогава двамата импостери са гласували и някой трети е изтролил, който нямам идея кой е. Дът, той е неадекватен. Ясно кой е. Да падне по стълби дано. Еми не знам, аз мисля да гласувам, вие си знаете. Аз кипвам. Добре, изгонихме го. Ай, Винци. Или ще бъде GG за нас, или за тях. Но аз мисля, че правилно гласувахме.
Той Венци нищо не свърши. Поне не гледах да върши. Дано сме гласували правилно. Така, пълним това. Здрасти, Сашко. Ох, до някъде си ми съмнителна, до някъде не. Надявам се да не си ти, защото направо ще те съсипя. Така, спряха тока. Вида кой ще излезе от Мейт Бей. Аре бе! Бургера влиза в секюрити. Този е тук и прави жички. Жички. Ох, кой ли е? Аз предпочитам да ходя с Сашко. Смятам, че е бургера. Той па се стана на секюрити обаче. Ооо! Така. Са някъде ще има трупела. Монстъра. Аз се напрегнах. Ела бе! Ти трябва да си свършила почти всичко. Знаех си! Пустиняк мръсен! Бургер, да кажеш нещо? Чакай малко, аз бях на камерите през цялото време, какво да кажа? О, репорт бургера, брат. Зеления ли беше на камерите? Какво? Аз през цялото време аз съм на камерите. Аз през цялото някой наистина беше на камерите сега. Кой беше на камерите? Не, чак, брат. През цялото време бях Алекс, с него. Алексе, брат, Алексе. Вече разбрах кое. Как ме натопие така? Човек, аз през цялото време седя на камери и гледам буквално. Мисля, че монстър видя камерите. Значи последно бургера или Алекс ще точно? Не, Алекс ще стои. Алекс ще стои. Брат, през цялото време се... Добре, бургера стана. Къде е трупа? Къде е трупа? На Lower Engine. На Lower Engine. Аз дори не съм там. Човек, тръгнах ми с Васето. Литерали, дори не съм стъпвал там. Върнах се, вента е до него точно. Не съм стъпнал. Не съм стъпнал на Lower Engine. Цяла игра. Не съм мръднал по-надолу от реактора, брат. Буквално. Монстъра ще изтроли и ще го гръмна. Не, според мен е Алекс. Не кажете още нещо. Човек, аз през цялото време съм с него, за секунда го оставям самичък и се връщам. Само вас двамата и... не ви видях на камера. Да, видях, аз само видях. Видях монстъра, видях дъцото. Единствения, дъцото май е в мед. Дъцото е в мед, май дъцото монстъра е в мед. Монстъра замина нагоре. Къде е нагоре? Нагоре към кафетерия. Към кафетерия. За него монстър мога къде да върши. Пата, аз я съснах! 50 секунди бургера. Убите я! Какво се оправдава? Не е бургера, а не е бургера. Казах, че съм през цялото време на камери. Значи аз и Васето и тя бяхме на камери. Изведнъж аз почвам да гледам камери и тя и Васето тръгнаха някъде, мисля, че надолу. Не бяха заедно наистина. Да, надолу тръгнаха и изведнъж Васето умира, а вас двамата ви виждам на камери. Тя е! Буквално е тя. Да, пък аз виждам монстъра замина нагоре. Как ти го обясним? Тебе съм та видяла най-близко около него след това. Дъцът, медбей ли си ти? Да бе, някъде там горе бе. Еми ето. Монстър, ти къде си? Е, аз съм в... Ко беше това? Админ. Не, бургера беше на камерите, 100%. Да, аз те гледах тебе на камерите и ти ме видя, че аз гледам камери, нали? Знаете ли кое е най-стратегическото решение? Просто не направи нищо. Не ме пи... Ай, луд! Не, дей да... Той е тролил, брат, Саша са кажа, че той... Брат, обясних ти го перфектно. Не. Аз... Добре. Айде, джиджи. 200 IQ не проработи. Ей, вие колко сте смотани! Аз ви казах или Алекс, или... Или Алекс и Венци, или Бургер и Венци. Може ли да задам един въпрос? Може ли да айде! Защо? Защо Алекс е всяка игра импостър? Защо ме кикнахте за това, че играя по същия начин всеки път? А ти ли беше другия? Аз винаги играя така, никога не си правя тасковете, никога не ги правя! Фокс, ама ти или Венци беше? Аз? Въпросът е, дори не ме кикнахте за умна причина, а кикнахте ме, защото никога не си правя тасковете. Фокс, ама... Аз те попуснах, защо никога не си правиш таска. Фокс, това си е твой проблем! И тъй то, днес направихме около 5-6 игри и аз нито един път не се паднах импостър. А това бяха най-интересните 2 игри. Надявам се епизода да ви е харесал и да искате още. Ако е така, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!